За пети път в България на летище Пловдив се проведе европейски курс за усъвършенстване на тактическата подготовка на екипажи от военно-транспортната авиация с кодовото име 19-2. За втора година тактическият курс се проведе под егидата на Европейския център за тактически въздушен транспорт, който се намира в Сарагоса, Испания. В Пловдив имаше представител и на Европейското командване по въздушен транспорт. За участие в курса се допускат само екипажи, които успешно преминават изпит върху документ от 360 страници с тактики, техники и процедури, еднакви за всички. Основната цел на участието на българските военновъздушни сили беше повишаването на нивото на оперативна съвместимост при участие в операции в съюзен формат и повишаване на теоретичната, тактико-специалната и летателната подготовка на определения за участие личен състав от военновъздушните сили при изпълнение на специфични задачи за родовете авиация и родовете войски. За поредна година летище Пловдив е домакин на тактическият курс на военно-транспортната авиация на Европейския съюз. Тази година се възстанови участието на българския екипаж. Ние участваме с нашия военно-транспортен самолет Спартан. Зад мен виждате самолетите на другите държави участници. Литва отново с Спартан, Чешката република с самолет Каса и германците, които са с С-130. Курсът обичайно се провежда в рамките на 10 дни до 2 седмици, като програмата е много натоварена. Има лекции, поставяне на задачи, планиране на полети, изпълнение на задачата, която е поставена, която трае минимум 2 часа във въздуха и разбор на случилото се по време на полета. Полетите се провеждаха на летище Пловдив, летище Безмер, авиационен полигон на военновъздушните сили Елена, летище Чешнегирово и летище Черногорово. Имаме широка подкрепа от силите за специални операции, осигуряват ни с парашутисти, с транспорт до зоните за десантиране и стоварване. Имаме пълната подкрепа от съвместното командване на силите с осигуряване пребиваването на войските на нашите партньори на територията на България. Взаимодействаме с много държавни агенции, институции, които осигуряват провеждането на курса и трябва да продължим да го организираме и да го провеждаме на територията на България. Missing information that an operation, as I told you, more combat of load, more... Всъщност курсът има много тежка 10-дневна програма. Всяка сутрин започва с лекция, брифинги, подготовка за полети и след това изпълняване на задачите, които са възложени за деня. След като приключи полета, се прави дебрифинг, на който се оценява постигнатото от летателния екипаж. В момента зад мен завърши един от големите брифинги на деня, на който е обяснено какво точно ще се случва на другия ден, какво се е случило през днешния и пилотите и техниците тръгват към поредната задача. За мен този формат на подготовка, този формат на участие в международна среда, работен език английски, стриктно следваме, въпреки че учението е под егидата на Европейски съюз с сериозната подкрепа от Европейското транспортно командване в Айнховен и центъра в Сарагоса, Испания. Тук работим изключително по процедурите, които са утвърдени и възприяти в НАТО. Това е начинът да изграждаме наши способности и да ги затвърждаваме, за да можем, когато се наложи, да ги прилагаме точно в такъв формат, в международен формат с партньори и с съюзници. Полетите се извършваха под наблюдението на тактически инструктори, които след това правят разбор на работата на екипажа и посочват всички грешки, пропуски или постижения. В края на курса българските екипажи винаги споделят, че са научили много и са преоткрили възможностите на военно-транспортния самолет Спартан. Този курс е важен за нас за усъвършенстване на тактическата ни подготовка, защото общо взето той е един курс годината, където може да участваме. И освен него имаме още едно учение с спартаните, които са в Европа, което тази година ще бъде проведено в Румъния и евентуално учение с нашите партньори от Съединените щати, които са базирани в Рамштайн. Общо взето това са трите учения, в които ние може да направим нещо като тактическа подготовка, усъвършенстване на екипажите. За съжаление, поради ресурсите, с които разполагаме,
може да готвим най-много един екипаж или два в годината за такива операции. Това е най-хубавото, че всеки ден научаваме много, а в процеса на самото планиране на задачите, в процеса на изпълнението им, научаваме всъщност как, какви са ни грешките допускани и това, което всъщност сме го чели на книга, как трябва да изглежда приложено наяве. Това е за мен, нали, най-голямата полза и това е, че работим в една динамична обстановка, в която наистина нямаме време. И трябва много бързо, ако се наложи да променим плана, целият екипаж да си знае задачите и много бързо да реагира във всеки един момент, за да може накрая наистина да си изпълним както трябва поставената, така наречените таскове. За разлика от другите държави, които почти ежедневно летат по този начин и по този начин си планират всички задачи, ние през по-голямата част от времето в годината правим едни тренировъчни полети, които не ни дават нищо повече от това, което сме се подготвили. Просто с тях целим да, поради постоянния отход на подготвени хора, с тия тренировъчни полети, които за нас, нали, не са полезни. Целта ни е да подготвим нови и нови екипажи, които естествено ще си тръгнат примерно след една-две години, когато видят, че нещата не стоят толкова така, както са си представили. Защото може би ние сме единствената държава в Европа, която оперира с транспортни самолети, която не изпълнява никакви мисии извън територията на страната. По принцип може да направим два или три полета извън България с министър или някаква делегация, което е крайно недостатъчно, да не говорим пък за наистина полети в тактическа обстановка, враждебна и така нататък. А ти искаш да ни покажеш някаква система? За какво е единствено ти работиш с нея? Защото всяка държава работи с различна система за планиране, тъй като не можем просто да си вземем една карта, нали, на която да си разчертаем маршрута, тъй като в зоната на операции се има предвид, че има много заплахи, които трябва да бъдат нанесени на картата. И в повечето случаи заповедта, която ни се спуска ATO-то за деня или ACO-то, самите файлове в нормалните системи могат да бъдат просто поставени да ти генерира файла цялата обстановка. И много по-бързо, точно за това време, което говорихме, че нямаме, човек да си нанесе маршрута, по който ще лети, и заплахите да ги има, нали, съответно черно на бяло. Но тъй като ние разполагаме с по-стара версия, това нещо на мен ми създава малко проблеми, тъй като ако другите екипажи разполагат с 3 часа за планиране, нали, т.е. той за 10 минути има си допълнителен офицер, който прави само това, наричат го Root Master, човек само това прави с системата. Аз от тези 3 часа, 2 часа се занимавам с тази система, защото трябва на ръка да вкарвам повечето неща. Просто е много стара системата. Но въпреки това се оправяме. Аз, нали, трябва да се оплача, но въпреки това се оправяме. То даже не става въпрос за оплакване, за оперативна съвместимост с други. Да кажем, че сме назад. Назад сме. Пак ги правим нещата доста със зор. Ще го кажа, за пореден път, но въпреки това успяваме на време да застъпим за задачата си, на време да отидем до самолета и да си изпълним нещата, които са ни поставени за деня. Ползата е това, че ние придобиваме някаква базова подготовка за изпълнение на такива задачи, която, разбира се, е базова и трябва доста да се усъвършенства, за да се изпълнят едни реални мисии наистина в враждебна среда. Защото отново поради проблеми с самолети, тук участваме с самолет, който няма DAS, което също ни пречи, нали, да използваме пълните възможности на курса. Става въпрос за хвърляне на товари, хуманитарни или не? За товари изобщо не става въпрос. До тук вече 10-11 години експлоатираме този самолет. До сега никой няма подготовка за хвърляне на CDS и на други товари с различни системи за изхвърляне от самолета, поради факта, че, доколкото знам, нямаме пълната комплектовка за
десантиране на товари. Също така нямаме и подготовка на екипажите. Другото, което ни липсва е съществено, всички други държави оперират с очела за нощно виждане. Ние вече 10-11 години чакаме да получим шлемове, на които може да монтираме очелата, които имаме от 2007 година, които вече може би нямат батерии и така нататък. Българският екипаж се подготвя за своята последна мисия в последния летателен ден. Тя ще включва компоненти като тактически полет, доставка на товар в опасна зона и евакуация на пострадало население от район на криза. За съжаление, ние имаме, може да летим 500 часа с Спартана, поради спецификата на договора, който имаме сключен с Леонардо. И в тия 500 часа основното, което залагаме да правим, да подготвим екипажи за рутинни мисии, превоз на пътници, товари и медицинска евакуация в нормална обстановка. Просто за това не стигат силите и съвсем малко може да отделим като ресурс за подготовка на един или два екипажа за тактически полети. Както и командира ми на екипаж спомена, че всъщност ресурсът, с който разполагаме, е да подготвяме за най-основните мисии за, нали, пилотите ни, командир на екипажи и помощни командири. И оттам нататък, когато се наложи да участваме на учения международни, тактически курсове, много е малко времето, в което може да се подготвим и ресурсът, с който разполагаме. А това нещо, тази подготовка, трябва да се води постоянно. Но в крайна сметка приоритетите са други и ние се съобразяваме с това. За жалост, обстоятелствата са по-силни от нас. Екипажите на четирите държави изпълниха полети на малка височина над планински терен, кацане на грунтова писта, пускане на товари и парашутисти. Имаше полети за преодоляване на противовъздушна отбрана с участието на зенитно-ракетни войски на военно-въздушните сили и на сухопътни войски. Проведе се упражнение за избягване на атака на изтребител, където се включи МиГ-29. И още тренировъчни заходи за симулирано хвърляне на товари, тактически заходи за кацане, операции по обслужване на самолета от наземния технически състав. Директор за втора година на учението беше полковник Хосе Луис Ромеро Алеге, който е командир на Европейския център за тактически въздушен транспорт в Сарагоса, Испания. Той направи сравнение между миналата и настоящата година. Голямата разлика е в това, че имахме и добро, и лошо време. Ще се опитам да ви обясня. Миналата година проведохме курса по-късно през април. Пролетта вече беше дошла, това означава, че имахме проблеми с атмосферните условия. Имаше грамотевични бури и други проблеми, които не позволяваха да се изпълняват задачите. Тази година нямахме подобни проблеми, тъй като курса се проведе в началото на април и времето, въпреки дъжда, беше много по-благоприятно за полети и имаше много по-малко влияние върху курса. Полковник Алеги сподели, че вече е готов планът за следващата година, като България отново ще е домакин на курс в началото на април. Всичко е основано на доброволен принцип. Ако България иска да продължава да е домакин, тогава останалите приемат това като предимство и се включват в курса. Ако България реши да спре тази програма, ще се преместим другаде или в Испания. И четирите нации, участващи тази година в курса, се справиха отлично с многото и напрегнати задачи. Полковник Алеге сподели, че те като организатори и нашата страна като домакин имат готовност да посрещнат 8 участника в курса, но по-добри резултати се получават, когато участниците са по-малко, защото тогава инструкторите имат повече време, което да посветят на екипажите. Имаме естествено амбиция да имаме повече участници, но така или иначе наложи се бройката от около 4-5 нации да вземат участие в тези курсове, дори в тренировъчните програми. Естествено, без значение, че са ограничен брой нациите,
от ръководителите, от супервайзерите, от инструкторите бяха поставени много строги изисквания и всеки трябваше да ги покрие изискванията с явяването на теста и неговото успешно покриване. I'm not going to make any comparison between nations, but basically I can say that. Няма да правя сравнение между участниците, но българите свършиха много работа. Те се справиха и заслужиха своя сертификат, който ще им бъде връчен на тържествена церемония. Те изпълниха всички изисквания. Можем да видим едно професионално израстване на целия екипаж. На полковник Хосе Луис Ромеро Алеги му предстои смяна на назначението и през лятото той ще предаде командването на Испанския център на друг. Затова за него церемонията, на която се връчват сертификатите на участниците, беше вълнуваща. За него тя беше сбогуване с тази позиция. Ще пожелая на екипажите да летят безопасно до дома. А в случая аз ще се сбогувам, тъй като от лятото вече няма да съм командир. След 3 години и половина работа в организацията ме очаква промяна и друг човек ще ме смени. И ще пожелая на всички късмет в бъдеще. Това, което виждаме, колко хората сериозно се отнасят към тактическата подготовка на своите транспортни екипажи, да взаимодействат с екипажи от другите родови авиации. Говоря специално за изтребителна авиация, която трябва да осигури прикритие. Колко са многообразни задачите, които на транспортните авиатори се налага, по които се налага да планират своите мисии, да ги изпълняват. И колко са много заплахите по пътя достигане до целта, на които ще им се наложи да противодействат. А всъщност възможността на транспортния самолет да противодейства на изтребители или на земно базирани средства не са толкова големи да го прави чрез маневриране или с стръмни изкачвания или снижение близо до терена. И всъщност в случая се налага да тренират тактики и да взаимодействат с изтребители, което за мен до момента беше наистина ново. На кратката изтегната церемония представителите на Литва, Румъния, Германия и България бяха поздравени от заместник командира на военновъздушните сили, бригаден генерал Петю Мирчев. България и българските военновъздушни сили са напълно убедени, че международното сътрудничество, наречено обединяване и споделяне или интелигентна отбрана, е пътят да завършим нашата мисия в контекста на бързо променящата се среда за сигурност. Реалността е, че имаме екипажи и самолети от различни нации, които споделят еднакви процедури и тактики. Успехът в операциите започва с успеха по време на учение. Екипажите и на четирите нации получиха международни сертификати за придобитите и усъвършенствани умения в пилотирането на транспортните самолети. И така до следващият април, когато България отново ще е домакин на поредния тактически курс за военна транспортна авиация заради всички възможности, които предлагаме, като релеф, условия и цени.